Здравейте и от мен, уважаеми зрители, в неделното утро. Повишение на температурите се очаква в началото на новата седмица. Ще има и слънчеви часове, но и превалявания от дъжд. Преди това обаче, днес ще бъде предимно облачно с максимални температури между 15 и 20 градуса, в София около 15. В Западна България ще превалява дъжд, докато над източна ще има временни разкъсвания и намаления на облачността. Вятърът ще е слаб до умерен от юго-исток. В планините ще е облачно и мъгливо с превалявани от дъжд над 2200-2300 метра от сняг. Над масивите от източна България ще е без валежи и ще има временни разкъсвания на облачността. Ще духа слаб да умерен вятър от югозапад. И към времето в Европа, на Британските острови, във Франция, Бенелюкс и северните части на Пиренейския полуостров, облачността ще се увеличава и ще има валежи от дъжд. Предимно облачно из валежи ще бъде и в Централна Европа и в Италия. Облачно време и на Балканите с повече валежи в западната половина, като в отделни северо-западни райони ще са временно интензивни и значителни по количество. У нас в началото на новата седмица температурите ще се повишат, като максималните ще са между 23 и 28 градуса. В понеделник на места в Западна България, а във вторник в планинските и източните райони ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. В сряда ще бъде облачно и дъждовно, а температурите отново ще тръгнат надолу. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден от мен. Сега отново предавам щафетата на Жоро Любанов.